градуса е, брада? Минус 17. Тук е първата спирка на една бензиностанция групата. Отивам до тоалетна, да си вземем по едно кафенце. Вече е малко по-студено и малко по-снежно. И продължаваме след това към планините. Димака взима шоколадчета за Балканя. Брои стотинки, защото тук е много скъпо всичко. Така, взехме шоколадчета загоре, Димака ги плати. Така, групата се състои от един американец, един човек, който е роден в Кейптаун, Южна Африка, но живее в Бермуда в момента. Имаме едно младо момче украинец, който по стечение на обстоятелствата живее в Естония. И може би най-известната фотографка, Джесика, която е германка. И така и проверихме профила, доста напред с материала и с снимките, Wildlife снимките. Така че, печени са всички, продължаваме напред. Брадър, къде сме са? Супермаркет сме, пазаруваме изутре, закуска и обяд, защото в планината няма нищо сега. Така. Ето как изглежда един супермаркет тук. Стандарт, като навсякъде по света. Значи гида ни пазарува тук за закуската. Спряхме в магазина да ни напазарува. Всеки си избира каквото му се яде за закуска и той ги плаща. Де факто е включено в цената, така казвам, нищо не се иска. И те пита, това харесва ли ти, това искаш ли, онова искаш ли, и пазари за цялата група, за да може да си направим за утре сандвичи, пък вече като се качим в планината, ще ядем такива храни. Забравих как им се казваше, ама са такива. With Nice. so the proportions here, they are not correct. Добър вечер! Заповядайте, добре дошли в Ужа Доверфил. Ето тук се настаняваме за тази вечер, преди да тръгнем към планината. Даже се паднахме в една стая с гида. Ето горе-долу какво представлява. Димака. Това е холчето. Тук има кухничка. Стаите са манички. Легалцата са още по-манички. Добро утро! В момента е 8:20. Групата се събира 8:30
и заменяме удобствата с къмпингуване в Националния парк Доврефел на горе-долу екстремни температури. Догоре ще се качим с кучички в прягове и ще разпъваме бивака, палатки, едно друго. Ще топим сняг, за да си правим храната, чайове, дори водата, която ще пием, ще е от стопен сняг. 3 дни ще прекараме горе на палатка, като всяка сутрин, преди изгрева още, ще обикаляме да търсим овцебийци или мускусни бикове, или мъскокс. Така че ще имаме достатъчно излети. Надяваме се да ги хващаме по време на най-яката светлина сутрин по изгрев и вечер по залез. Не знам как ще. До сега не съм бил на такова изживяване. Малко ми е притеснено, обаче ще се справим. В момента температурата е около минус 17, а още не сме се качили горе в Балкана. Брадър, как е положението? Положението е супер, минус 15 градуса, но сравнително окей, издържаме. В момента се подготвим, отварям багажа и отиваме към кучетата, където ще отварим шините, с тях ще се качваме нагоре към самия резерват. Доврефел. Сме към кемпа. Какво ще снимаме там? Ще снимаме овцебици или така наречените мускусни бикове. А на английски? Маскокс. Ай! Какво става, няк? We close the door? Yep. Затваряй. Хладничко е. Светни малко лампата, не видят хората. Не е много студено, минус 15. Our friends from Bermuda. Как са дръжките от Декатлон? Топ са. Нали? Ще кажа, че са топ. Ами да, аз се убедих Да това. ми говори, качеството е супер. Яките Цената е колари, супер. Цената е супер, всичко е... Преди това се хвърлях на Патагони, тъпоти, нищо общо. Даваше, Тези условия до момента са много добре. Ще ядем отзиви малко по-нататък. иначе даваш една торба с пари и получаваш същото, даже очакванията са ти много по-големи. Ето тук събираме целия багаж. Това всичко трябва да се качи в планината. Техника, дрехи, абсолютно всичко. Тук сме направили една индианска нишка и трупаме багажа, после да го преместим надолу и така лека по лека. С него ходки имаме там. Ето ги. И най-различни неща. Шини, с които да дърпаме техниката. И палатки, спални чували, всичко.